Уважаеми сънародници, намирам се пред участъка на Трето районно полицейско управление във Варна, откъдето излязах преди 5 минути, защото бях привикан на разпит. А причината да давам обяснения в полицията за пореден път, всъщност аз даже вече не ги броя колко са, защото са десетки от последните години, е един сигнал, който е пуснат срещу мен. Забележете, в деня на изборите в 2 часа. Една жена от Варна, Симона Тодорова Гредева, е пуснала сигнал срещу мен, че съм гласувал, забележете, с 14 годишната си дъщеря. И за нея това представлява едно огромно нарушение, заради което аз трябва да бъда вкаран едва ли не в затвора. Съответно се оказва, че полицията тук прави бърза проверка, вижда, че това не е нарушение и че няма нищо от това, което е написано в сигнала, което да отговаря на истината, и го изпраща в прокуратурата с мнение да се прекрати сигнала и да се прекрати проверката и всичко останало. От тук обаче нещата отиват в Софийска градска прокуратура. От Софийска градска прокуратура изпращат обратно сигнала тук във Варна, където прокурор Славова взема решението да бъда разпитан. От полицията ми се обаждат и аз съответно идвам като всеки един гражданин, за да дам обяснение. Но отделно от това, указанията на прокурор Славова от прокуратурата на Пеевски са да бъдат разпитани членовете на секционната избирателна комисия. Чудя се защо не и членовете на регионалната избирателна комисия, защо не и членовете на Централната избирателна комисия, а защо не и Министерския съвет към това време и не знам още какво. Всъщност какво се случва? Естествено е, че това, което е написано в сигнала, не отговаря на истината. На всичкото отгоре самата авторка на сигнала пише, че го пуска след като е гледала репортажа в телевизията, а пък съответно моето гласуване беше излъчено на живо в 3 национални телевизии. Така че няма въобще смисъл да коментираме този абсурд. Въпросът е в друго обаче. Въпросът е, че изживявам дежавю. Все едно е март 2020 година, преди 6 години, март 2020 година, за първи път бях задържан от полицията, след протести, които организирахме тогава срещу въвеждането на ограничения за така наречения COVID-19, и поради тази причина ми беше наложена гаранция от 20 000 лева, защото обвинението срещу мен беше, че като съм говорил по телевизията срещу мерките за така наречената пандемия, съм създавал паника сред хората и ми искаха 8 години, до 8 години затвор. Това беше обвинението, за което трябваше да отговарям в продължение на 4 години. Естествено, спечелих делото, защото беше абсурдно, но тогава всичко това, което се случи, стана с личното разпореждане на Гешев, чийто подпис стои под и чиято резолюция стои под решението за това, за да бъда привлечен като обвиняем. И съответно в последствие да ми бъде наложена гаранция от 20 000 лева. Сега в момента Софийска градска прокуратура и разбира се тук варненски прокурори, пак казвам прокурор Славова, са хората, които изпълняват волята на Пеевски и на Радев, разбираш. Защото вижте, много интересно. Сигналът е пуснат на 19 април в 2 часа. Даже в самия изборен ден, няколко часа след като аз съм гласувал, и веднага полицейската машина се задейства. Между другото, това е третият разпит, който ми правят в полицията за последните 4 месеца, откакто Радев е на власт. Първият беше още следващата седмица, след като Радев взе властта. Даже още не се беше заклел като министър-председател. Всъщност това, което в момента се случва, е повторение на, да не казвам точно репресии, защото те не могат да ни репресират. Няма как един свободен човек да бъде репресиран. Какво ще направят точно с мен? Ще ме вкарат в затвора ли? И мисля, че по този начин ще ме спрат. Нито Борисов и Пеевски успяха да ме спрат и да спрат Възраждане, нито сегашният министър-председател, лицето Румен Радев, ще успее да го направи. Но правя това видео, за да стане ясно, че разлика между режимите на Борисов и Пеевски и режима на Радев сега няма абсолютно никаква. Те си работят по един и същи начин. Само че така работят страхливците. Така работят хората, които ги е страх да излязат и да бъдат в блъсък срещу нас. Радев е страхливец, това ние го знаем. Също такъв страхливец като Борисов и Пеевски, които докато бяха във властта бяха много силни и мощни, а сега се скрили в миша дупка и никой не може да ги види къде са. Но това, което всъщност е по-интересното, е, че с тези сигнали и с това, което правят представителите на Радевата формация и самия Румен Радев показва, че изпитва страх единствено и само от Възраждане. Няма друг, който да е подложен на подобни репресии и няма друга политическа сила, срещу която да се упражнява такъв натиск от страна на държава. Аз имам новина за представителите на Прогресивна България и за лицето Румен Радев. Не успяха да ни смачкат и да ни оплашат нито ГЕРБ и ДПС, нито техните тогавашни подлоги, така наречените патриоти, нито след това ПП-та, ДБ-та и всякакви още други бета. Няма да ни сплашите и вие. Успяхме да приключим тях като политически проекти, ще приключим и вас. И повярвайте ми, не е далеч този момент, защото хората, които ви гласуваха доверие на вас от Прогресивна България, са същите тези, които ще ви изхвърлят с камъни. А специално националният предател Румен Радев, който трябва да бъде арестуван и вкаран в затвора за държавната измяна, която извършва всекидневно с престоя си в Министерския съвет, аз не съм от хората, които биха могли да гарантират
неговото спокойствие и физическа сигурност, след като престане да бъде министър-председател, защото неговите собствени избиратели ще го издирват. Не аз. Не някой от Възраждане. Неговите собствени избиратели ще го издирват, за да му потърсят сметка за извършените от него престъпления и предателства. А пък с тези разпити, това ще гаргите, драги прогресисти, радевисти, радисти и всякакви още други предатели. Нищо няма да постигнете. Единственото, което правите е да ми показвате, че сме на прав път. Ще продължаваме да работим по същия начин. Докато не ви свалим от властта по същия начин, както свалихме вашите предшественици и сегашни коалиционни партньори от ГЕРБ, ДПС и ППДБ.